Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Големия катарзис на малкия град. Днес имам много специален гост. Мисля, че е полезно за всички. Добър ден! Добър ден на вас. Благодаря за поканата в това телевизионно студио. За първи път съм в телевизионното студио, но така с голям заряд дойдох. Аз се казвам, може би някои хора вече ме познават, аз съм старши експерт по началното детско образование в община Велико Търново и региона. Покриваме също така и селата, и малките градчета, и основно Велико Търново. Казвам се Действитка Детелюбова. Бисквитка? Не бисквитка, действитка. Действитка идва от действие, господин водещ на Големия катарзис на малкия град. Действитка, защото баба ми, аз на нея съм кръстена, тя се казваше действена. И аз действитка оттам, защото ние така много сме по действието. То, нали знаете вече, приказки, много приказки. Баба викаше на пазаря в петък. По действието. Кажете ми по-накратко за реформите в образованието, които да. Като говорим за действие. Да. Реформите в образованието, говорим за детското начално образование, са много наложителни сега, точно в този момент. Да ви кажа защо. Значи аз идвам директно от Германия. Тази седмица бях на един семинар по валдорфска педагогика. Вие чували ли сте за валдорфската педагогика в Германия? Ходили ли сте така по такива... Да, запознат съм. По телевизията се прекрасно. Запознат сте, право. Страхотно. Аз всъщност тук дойдох, отзовах се на тази покана, за да ви разкажа малко повече. Създателя на един вид антропофията. Антропософията! Точно така. Хванали сте началото. Не съм толкова напреднат. Да. Много е интересно, наистина, колега. Аз с голям интерес ви поканих. Да. Антропософията всъщност, валдорфската педагогика, нейният баща, ако мога така да кажа, е господин Штайнер, Рудолф Штайнер. Той е живял края на 19 век. Той всъщност е създал една много хубава структура, система. Когато ще се реализира един вид чак след 100 години, аз така го разбирам. Да ви кажа, господин Катарзис... Малко смешно. Той е хубаво, че е смешно, защото смехът е здраве. Да, така е. Извинявайте, че... Няма нищо, но община Велико Търново е първата община, искам да кажа тук на територията на България, която вече почва конкретни стъпки към реализиране на валдорфската педагогика в нашите детски градини. Какво точно има предвид? Значи, този семинар, който бях тази събота неделя, всъщност се разбрах колко е много важно децата, още когато са малки, не минува 7 години. Вие знаете ли, например, че ние имаме много тела, значи това вие имате и физическо тяло, аз имам физическо тяло, моята приятелка Матилда и тя има физическо тяло, нищо че е ножка. Но всъщност физическото тяло, ето тук една схемичка сме нарисували, аз директно от Германия директно нося тази схемичка. Значи физическото тяло на едно дете е ножка на един човек. Между 0 и 7 години то се създава и тогава е много важно да се правят действия. В детските градини сега ние въвеждаме действия, свързани с справянето с ръце, с пръщата. Децата е много важно да развият тази последователност. Никъде не се прави едно и също нещо, да се чувстват сигурни, че няма нищо страшно. Без да зубрят. Разбира се, никакво зубране. Нямаме учене. Това по валдорфската педагогика, да ви го кажа, колега, колега ще ви казвам, защото съм толкова близък вече, вие сте в час с нещата. Значи при валдорфската педагогика всичко е под формата на игра и под формата на история. То се разказва една история. Няма такова нещо. Най-подходящо, разбира се, какви са тези интелектуални занимания. Интелектуалните занимания при валдорф по-нататък, чак с 14 години идват тези неща. Значи между 0 и 7 години, това, което ние виждаме сега в нашите детски градини, е занимания с да пипнат децата, да усетят, да си играят,
Почвата малко по-късно, но сега ето примерно прежда, могат да си играят с преждата, да си правят куклички, да си правят разни фигурки от вълна, да имаме рисуване мокро в мокро. Това вземаш един лист, намокаш го хубаво, после слагаш върху него поличките. Има една свобода на изразяването. Вие знаете ли, колеги, колко е важно чрез изкуство всичко да бъде поднесено. Защото изкуството е най-бързият начин така децата да развият. Много е важно между 0 и 7 години да развият чувството, че светът е красив. Той е красив и е хубав. Значи, целият ни живот това е, няма какво да... Ето аз наистина, и аз почнах да ходя на курсове по рисуване. Нищо, че съм възрастна, нищо, че съм на големи години сега. Някой ще каже, там тъс къде тръгнала сега, тя на стари години да ходи да рисува. Няма възраст, дами и господа, за такива неща. Изкуството, всъщност този живот е едно чудо, то е едно изкуство и ние всъщност, ако искаме да го преживеем, да запазиме това чудо, ето вие ме гледате, аз цяло съм едно чудо. Вие сте запазили чудото! Господин Катарзов, да. Та всъщност децата, това, което въвеждаме, е допир с естествени материали. Значи, при Вaldorfската педагогика всичко е естествени материали. Няма пластмаса, има дърво, има вълна, има глина, има ли по-подходяща и по-неподходяща вълна? Ами да ви кажа честно, нямаме така някакви специални. Хубаво е, нали, така чиста вълната, чиста вълната, да се пипне, да се усети, да, че естествено, че дошло от природата, децата така развиват точно красотата. Естетическото чувство е много важно да развият ние между 0 и 7 години и те да правят нещата. Всеки ден да има така един ритъм. Всичко в природата се движи, това е един ритъм, нашето сърце, той спомпва кръв, нали? В един ритъм е това нещо. И ритъмът е принесен и в активностите в Вaldorfската педагогика. Много е важен този ритъм да се повтаря, защото е изчислено. Искам тук да кажа на уважаемите зрители, също на детските градини, така, нали, аз ще го обиколиме тук всичките детски градини и ще разкажем, това вече сме почнали тази кампания, нали, по, как да кажа, така това връщане към природата, да. Тя е една човешка реформа, човешка започната преди 100 години. Започната преди 100 години, да. Човешко завръщане, нали, в името на нашите деца, господин Катарзов. Няма какво да кажем, но ние май е дошло време да се повдетини малко, стига от тази голяма сериозност, просто правим на много сериозни хора, то малко сериозност и аз също не разбирам. И само да кажа, тук нашите детски учителки вече ще си имат, почнаха си има личен приятел. Ето аз като шеф, тук старшия аспект на образованието, също си имам моя лична приятелка. Това е Матилда, ние с нея обсъждаме неща. Аз говоря, тя ми дава съвети. Той и аз е време да си имам личен приятел. Да, аз съм ви донесла между другото личен приятел. Да, донесла съм ви личен приятел и всъщност ето тук съм ви донесла една много симпатична малка овчица. Тя се казва Клара. Клара, да, харесва ли ви? О, прекрасно. Клара, да, тя е много специална. Между другото е много интелигентна. Може да се допитате до нея, експертна е по много въпроси. Всъщност просто опитайте и ще видите каква мъдрост има в нея. И все пак дава вълна. Тя дава вълна, да. Може да използвате вълната в детските градини също. И тя няма да се сърди? Не, тя направила с голямо желание. Тя сутринта стана в 6 часа, искаше да й помогне да се облече. Ходихме да се разходим, тя се нахрани, измисли зъбите. С голямо желание дойде тук, даде се обади на баба си да каже, нали, че да им прати така по хубавите дрехи, нали, все пак иска да се покаже, нали, в своята прелест. Тя също учила в Вaldorfската педагогика. За това, че когато им паднат зъбките на децата, всъщност завършва етерното тяло. Аз така се сещам. Да, Штайнер. И че е важно да се спазват, нали, тези стъпки в образованието, т.е. учителите да ги знаят тези неща, че пренатоварваме децата в момента и аз точно заради това ви поканя да обясним тези стъпки, да знаят и родителите, и учители, че всъщност ритъмът си и ритъм трябва да се спазват. Не може така хаотично един да маха крак на дясно, друг на ляво и да мислим, че играем народни танци, хора и ръченици. Ритъм е много важен. Да, 7-8-те са си някакво наше уникално такова, което си 7-8 е трудно за другите, но ние си го имаме вътре. Да. И тези неща... И вие ли играете народни танци? Да, почвам се. Ще науча и Клара. Клара, да. Тя знае едно шопско отворот. Ще покажа ангелското. Покажете ангелското. Да, всъщност наистина физическото тяло е много важно. Тук се развива волята, да се правят едни същи действия, да се повтори, да се повтарят.
Точно така. И за да се създаде 40 дни всъщност мозъка му трябва 40 дни, за да създаде тези въпросни връзки в мозъка. След 40 дни, след като детето има подкрепата на един авторитет, било то родител или учител, той вече самичко, след това след 40 дни може само да прави нещо, няма нужда от водач. Учителят всъщност е вид водач. Учителят е да вика гу-гу-гу-гу. Биоградинките може би ще допринесат. За биоградинките може би в друго предаване да разкажем малко повече. Да се концентрираме тук върху владелската педагогика. Значи това е много важно, тези повторяемите действия между 0 и 7 години и нека децата да не се излишно да се протоварват да учат сега азбуки, това, онова, нали, няма нужда тази интелектуална, как да кажа, избързване се. За глаголицата, защото глаголицата не е просто азбука. Глаголицата е уникална с това, че тя просто ти казва, самата азбука ти казва. Тоест, азбуки, веди, добро ест, живот, глаголи. Това нали значи аз приемам буквите, за да уча, за да се развивам, за да бъда добър, да служа. Ако искате, аз мога да ви поканя в друго предаване и да разкажете за това, да имаме така друга... Ако искате, може да направим специално предаване. Вие ще ви поканя. Аз ще ви поканя вас. В инспектората ще ви поканя да разкажете на моите колежки колко са важни тези неща. Нека искам между 0 и 7 годинки под формата на история минават нещата. Няма такъв елемент на учене. Под формата на история много е важно също игри навън сред природата, на открито, да има чист въздух. И при вагоновската педагогика, това, което ми направи голямо впечатление, е, че всъщност деня се почва в един кръг, децата са заедно в кръга, хващаме се за ръце, правиме поздрав, благодарим на деня, благодарим на детето до нас за това, че сме заедно. Просто много социално ориентирана педагогика. Това е прекрасно. Да, те стават усмихнати, защото всъщност им е удовлетворена нуждата от заедност, нуждата от споделяне, нуждата от уважение е много важно също. Така има много глупави неща, които се правят. Сега всъщност... Какво имате предвид? Активности в група, децата работят в група. Аз чух глупости. Не, групови неща. Тук е малко да си Берта, между другото, тя е много добра в почистването на уши. Берта. Извинявайте. Берта е сестра. Берта е сестра. Клара, извинявай ми. Как сме с времето да... Може би да прекъсваме за днеска, защото аз мисля да ме поканите пак, за да разкажа какво се случва между 7 и 14 години. Това беше така, между 0 и 7 години, какви ние конкретни стъпки почваме обиколки в училищата, в детските градини, за да разясним тези неща сред учителките. Всяка учителка естествено ще си има и тя приятел. И променяме дейностите, които се правят. Просто така ги обогатяваме с естествените материали, с кръгчетата, с стихотворенията, с тези неща. Нашите детски градини са прекрасни, искам да ви кажа. Имаме толкова отдадени учителки, с толкова голяма грижа, с толкова голямо уважение към децата се отнасят. Просто ние всъщност чрез тази владелска педагогика искаме така да обогатим, да сложим още един мек розов цвят към тази цялата прекрасност, която се случва. Тоест тя дава възможност методиката. Също родителите, искаме и родителите, и родителите, но наистина поканете ме пак, господин Катарзисов, за да разкажем колко е важно 7-14 години тогава, както се развива астралното тяло на децата. Значи, между 0 и 7 това е физическото тяло и етерното тяло. Етерното тяло там, където е жизнената енергия на едно дете. При 7-14 години вече се развива астралното тяло и чувствата, но много ми се иска да разкажем повече за това. Така че поканете ме другата седмица. Пак, ако обичате. Ще обичам. Да, и разхождайте Клара редовно. Аз също Матилда може да ходим заедно да ги разхождаме, ако искате. Тук в паркчето можем да отидем. И ще поплетем, ще изплетем 2-3 куклички може да направим. Ако искате заедно. Пробудите също може да направим. Благодаря. Защото само искам да кажа вече, ето аз тук телефона съм си го вземала, искам само да го кажа на уважаемите зрители, не може, дами и господа, децата не само да си играят с телефоните. Значи, те децата, къде е човешкият контакт? Човешки контакт, човек с човек е така удоволствието да искаш да се общуваш с друго човешко същество. Това трябва да събудим, не че трябва. Хубаво е да събудим децата, да им е хубаво да се общуват заедно. Затова от манички още почваме да създаваме това хубаво чувство, че светът е красив. Много се радвам, че ви благодаря ви и аз. Благодаря. Благодаря.